Тази част на Балканският полуостров е една от най-живописните в Европа. Тук са се шепнали имената на Дионисий, Перун, Тангра и Христос. Всеки камък, всяко дърво, всяко кътче, сякаш е съхранило в себе си едновременно и музиката на Орфей, и звъна на оръжие, и мъка, и радост. Такова е, може би, усещането за красивата природа на България. От дълбока древност до ден днешен, забележителните и географски дадености се е превърнали в примамливо място за всеки посетител. И това не е случайно, защото в България можете да усетите неповторимото очарование на Черно море, да видите уникални природни феномени, да се докоснете до водата на безбройните и минерални извори, да потънете в дебрите на вековни гори, да почувствате магията на нейните планини. В Рила планина се намира и най-високият връх на Балканския полуостров. Със своите 2925 метра, Мусала гордо извива снега в лазурно-синьото небе. Пак тук, в подножието, на 1350 метра надморска височина, сред вековна Борова гора е разположен най-стария планински курорт – Боровец. Със свежия планински въздух и горска прохлада, то е идеално място за бягство от летните горещини.